Здравейте, водители на силата. Добре дошли в ревюто ми на последния епизод от първия сезон на Мандалорианецът. Спойлери за напред. Епизод 8, изкупление, започва с скаутите щуроваци, които взеха бебето и убиха Куил. Те чакат потвърждение да влязат в града и получаваме неочаквано дълга сцена с тях. Винаги са ми харесвали разговорите между войници, които са малки герои и са свидетели на основните събития в историята. Те говорят за това как Моф Гидеон е убил без особена причина свои войници и стрелят по нещо в земята без успех, но и удрят няколко пъти бебе Йода, което е просто неприемливо. Справедливостта идва във формата на IG-11, който вече само защитава детето и заради това убива щуроваците и тръгват към града. Това може би не е най-доброто решение за пълната безопасност на детето, но поне дори да се справя отлично със своята задача. Обратно при кантината, където героите са ни все още заклещени в щуроваци и Гидеон. Военачалникът знае, че не притежава повече детето и започва да ги заплашва с Иуеб. Вътре тримата се опитват чрез шахта да отидат в каналите, където знаем, че мандалорианците се крият, но те не са успешни в отварянето й. Гидеон започва да снима колко е тежко положението на героите ни и да се предадат. Той казва много нова информация по време на това. Разбираме, че Кара Дюн е всъщност от Олдерон, което ще обясни силното желание да се справи срещу остатъка от империята. Но не е само това. Вече не трябва да наричаме главният ни герой Мандо, защото разбираме от Гидеон, че истинското му име е Дин Джарин. Имперският военачалник споменава и за обсадата на Мандалор, което ще видим по време на седмия сезон на войните на конираните. Това събитие е наричано от народа на планетата Нощта на хилядите сълзи, което няма какво да означава. Освен че това ще е лош момент в историята на Мандалор. Чрез тази информация, която до сега сме знали, Моф Гидеон се превръща в наистина заплашителен злодей. Той дава време до свечеряване на героите да се предадат или сградата ще бъде изравнена с земята. След това получаваме пълната ретроспекция на миналото на Мандо или вече Дин. Вече знаем, че семейството му е атакувано от дриди и родителите му умират след като го скриват. Преди и детето да бъде убито, един мандалорианец го спасява. Това е член от Death Watch и виждаме, че много от тях се бият срещу дроидите. След това войникът взима младия Дин и отлита с него. Те са го отгледали като един от тях. Очаквах от много време, че наистина е станало така, но не очаквах спасителите му да бъдат от Death Watch. Преди това, че главният герой не е истински мандалорианец, видяхме как той се опитваше да се докаже като такъв в предишните епизоди. Ситуацията все още изглежда безнадежна, докато IG-11 не се появява с спидър. Дроидът убива всеки щуровак по пътя си, докато бебето просто наслаждава на возенето. Това беше много забавна сцена. Те пристигат пред кантината и Дин и Гриф решава да излязат да им помогнат, но тъй като Мандо е ранен, те решават да отстъпят обратно в заведението. Дин е много тежко ранен в главата и иска да бъде оставен да умре, защото не иска шлема му да бъде свален. Докато Гидеон заповядва да ги спепелят, IG-11 се разразва в хода на канализацията. Штурмоваксон хвъргачка се появява и преди да може да изпепли героите ни, детето спира огъня чрез силата и го връща обратно към войника. Това беше супер момент. Шахтата е вече отворена и IG-11 дава детето на Кара и остава с Дин. Дори да иска да помогне на герони, но той отново не желая, защото никой живо същество не му вижда лицето, откакто е сложил шлема. Тъй като IG-11 не е живо същество, той го сваля и му помага. Най-сетне виждаме лицето на главния ни герой и разбира се, не очаквах да бъде някаква голяма изненада, но това, че шлемът му е свален от дроид, нещо, което Мандо мрази най-много, и заради това, че IG-11 му е променил мнението, прави този момент по-добър. Дори това леко наподобява моментът преди възможната му смърт от B2 дроида. След това отборът отново събран в каналите. Те търсят скривалището на мандалоранците, но намират само шлемове на войниците, които са панали от ръцете на империята след битката в третия епизод. Ковачът единствената останала, защото иска да разтопи бронята на братята и сестрите си. След като тя вижда бебето и разбира, че той е спасил героят ни от чудовището във втория епизод, тя създава печат с образа му за Мандо. Тя казва, че Дин трябва да го върне обратно на родната му планета, но до тогава ще му е баща. Това сигурно ще е голяма част от втория сезон, където ще разберем много повече за тази мистериозна раса. Надявам се да не разберем прекалено много и поне някаква мистериозност да бъде запазена, защото това е интересното на тези същества. Накрая ковачът дава джетпак на герони и така желанието му от третия епизод е изпълнено. Героите ни тръгват, но ковачът остава. Штурмоваци наблизат в каналите и започва битка между нея и тях. Не очаквах тя да оцелее и ще ми е интересно какво ще стане с нея по-нататък. Останалите герои стигат до река от лава, където намират лодка, с която да излезат навън. Откарят е Астромек Дроид, който има ръце и крака, което беше приятна изненада и не го очаквах, но той е бързо унищожен. Разбираме, че около изхода героите са ни чакани от много щуроваци и течението бавно ги води натам. IG-11 преценява, че единственият начин те да оцелеят е ако той самозреви, както в първи епизод. Харесваме, че Мандо вече моли Дроида да не го направи и можем да видим, че вече си е променил мнението. Дроидът се саможертва, като това ми напомни за Терминаторът. Но това не е краят на героите ни. Тайфайтерът на Гидеон се появява и започва да стреля. Проначално е без успех и Карга моли детето да направи магията с ръката и то само помахва, което ми хареса. Дин успява да се качи на кораба с джетпака преди Гидеон да ги убие. След няколко неуспешни опита да го взриви, както през целия сезон, Мандо най-сетне успява и Гидеон катастрофира. След като вече империята е махната от града, Гриф предлага на Мандо да се върне в гилдията, но той отказва.
казва. Кара решава да остане за всеки случай. И така, Дин и бебето тръгват отново с кораба, след като Мандо прави гроб за Куил. Но това не е краят. Виждаме паднали Тай Файтър на Гидеон, който е заобиколен от Джаваси. Изведнъж той излиза от кораба си чрез тъмния светлинен меч. Разбира се, че той е оцелял. И ще е голяма загуба, ако този невероятен злодей беше умрял толкова лесно, но това изобщо не го очаквах. Интересно ми е как оръжието се озовава в ръцете му и каква роля ще има във втория сезон, който ще дойде през есента на 2020 година. Този епизод много ми хареса. Не е любимият ми, това е миналият, но той беше супер финал за първия сезон на Мандалорианецът. Дори и да имаше няколко окей или почти лоши епизоди, сериалът винаги ми поддържаше вниманието. Не съм очаквал, че първият игрален сериал за сагата ще е толкова добър и ще има такъв успех. Главният герой на Мандалорианецът ми хареса и нямам търпение за бъдещето му с бебето. Бих искал и Кара да беше тръгнал с двамата герои, но се надявам втория сезон да видим за повече от 3 епизода. Не съм говорил за музиката в сериала до сега, но тя е много добра. Тя е различна, но в същото време някак си пасва с това, което е на екрана. Някои песни са ми постоянно в главата. Нямам търпение за втория сезон и се радвам, че толкова много хора се наслаждават на сериала. Какво мислите за финалът на първия сезон на Мандалорианецът? Напишете в коментарите. Привечахте видеото и нека силата бъде с вас.